случайно ние сме първи в групата. Не, това няма да е накрая със сигурност, но то. Значи, моята роля е тази, която съм показал вече и която тя снима с дрон. Никакъв негативизъм, хората си пяха и така. Имаме бъдеще. Догба, молба и който и да е, човек се вкара в напрежение, без да има защо. Малко население, работещо и спортуващо, така че имаме бъдеще, със сигурност. Пак по-оптималното време за даване на резултати, защото почваме пореден цикъл. Моля? Почваме пореден цикъл. Сега пореден цикъл? Какъв цикъл? Окей, добре. Пореден. Окей, добре, квалификационен цикъл. Почваме директно и сме първи в групата на първия цикъл. Това окей ли? Имаме бъдеще.